Добър вечер. Здравейте на вас. Добре дошли, господин Петков, председател на политическа партия АБВ, част от коалицията Обединена левица. БСП Обединена левица. Понеже споменахте БСП, какво мислите за новините, които тези дни се разпространяват, че Корнелия Нинова работи върху нов проект? Аз я гледах, мисля, по БНТ. И да, в събота или неделя беше. Всеки човек с отношение към политиката и към обществения живот трябва да чуе едно нещо. Че тя говори, че ще прави нов проект. Да. Не политическа организация. Не обществена организация. Проект. Mm-hmm. Проектът е нещо, което търси финансиране. Проектът е нещо, което се финансира, за да може после да се върне инвестицията. Това е огромната разлика между нашата идея за консолидация на левицата, на лявото политическо пространство и идеята някой да направи проект, който да бъде финансиран и оттам да си връща парите. Да, но тя вече има офис. Е, като говорих за финансиране, мисля, че това е едно от потвържденията, че този проект вече действа. Да. Да видим, ще оставим времето да покаже какво ще се случи. Няма смисъл да изпадаме в ролята на врачки, няма никакъв смисъл. Обаче Марк Рюте избра македонка вместо Мария Габриел за замшеф на НАТО. Това е доста неприятна новина за нас. Това е гавра на НАТО с нас. Същия този Марк Рюте, който прихленчваше дискретно ние да го подкрепим за НАТО, днес се изгаври с нас и то по един безпардонен, просташки начин. И ако ние не разберем, че нашите партньори от двете семейства, от НАТО и от Европейския съюз, се гаврят с България и ако ние не се научим да отстояваме своя интерес, няма да има кой да ни казва добър ден, защото ние сме никому не нужни. Но вчера всички говориха, че Мария Габриел ще бъде замшеф. Ние сме слуги, които чакат какво трябва да направят, да ни се разпореди какво да направим. И докато нямаме собствена физиономия, докато нямаме собствен изказ, собствени послания, собствена политика, на нас ще се гледа като на слуги, като на прислужен персонал и винаги ще се подиграват по този начин. Не забравяйте. Как стои въпросът с Шенген? Ние сме покрили критериите 2008 година. Да, но румънският президент говори само за това, че Румъния от 1 януари вече е член на Шенген. При нас няма кой да каже или влизаме в Шенген, или. Да. Защото ние винаги сме в групата на слугите, в групата на обслужващия персонал. Аз си спомням периода 2001 и то отчетливо, защото съм участвал активно. 2009 година, 2010 година, когато на никой от чуждите държавни глави не е хрумвало да има такова отношение към нас, когато на ръководството на Европейската комисия и на НАТО не е хрумвало да имат такова подигравателно, вулгарно отношение с нас, очевидно е, че за днес, за парламента, за правителството, за последните правителства, тази гавра с нас е нещо абсолютно приемливо. Ние даже днес нямаме реакция на нашите институции. И да, утре същите тези гавраджии ще кажат на Македония, която се съсипа да се гаври с нас, заповядайте като пълноправен член на Европейския съюз, българите са трета ръка хора. Кой ще ги опровергае? Обаче днес президентката на Република Северна Македония каза нещо доста интересно, че българите ще бъдат вписани в Конституцията, когато Северна Македония влезе в Европейския съюз. Вече махленски дейци се гаврат с нас. Да. Аз не казвам, че Македония непременно е махла на България. Да. Но махленски дейци се гаврят с България и ние нямаме съпротивителна сила. Ние нямаме енергия да кажем, ние сме 1343 годишна България. Моля ви по-внимателно. Няма такъв момент. Не, просто няма такъв момент. Ние сме готови да се самоунижаваме, да участваме в нашето унижение, защото това, което днес поредното недоразумение взимащо 40 000 евро месечна заплата като шеф на НАТО, ако не подценявам мащаба, разбира се, се изгаври с нас при положение, че ние го подкрепихме. Един човек, който ако му обуеш лявата обувка на десния крак, няма да му убива, защото той също на свой ред е слуга на онези другите чорбаджи от зад океана. Говоря с тази терминология, за да е ясно на обществото ни. Трябва ни енергия,
трябва ни съпротивителна сила, трябва ни национално достоинство. Иначе се подиграват по този начин с нас, от махленски дейци, през махленски кръчмари, до 40 000 ци в НАТО и в Европейския съюз. Като казахте НАТО и Европейския съюз, днес бяха изстреляни ракети срещу Русия. Първи удар с ракетите. Разрешението за тези ракети даде един сънилен старец, който не може да носи отговорност за себе си. Да. Последните няколко години не го интересува нито вчерашния, нито днешния, нито утрешния ден на Европа. За него причината да съществува е омразата му към Русия и стремежа да води война с Русия, с православието, с славянството. И затова ние от БСП Обединена левица настояваме утре парламента изрично, декларативно да заяви, че българските институции не подкрепят, противопоставят се на такъв подход и сме за диалог и за дипломатическо решение на въпроса. Байден е човек от миналото в прекия и преносния смисъл. Тук има едно противопоставяне между Байден и Тръмп. Той разнася собствената си нравствена, физическа и умствена нищета с големи усилия от тази страна на земята. Да. Него не го интересува, че бута света към Трета световна война. Въпросът е ние в Европа способни ли сме да защитим себе си, да защитим собствената си политика. Обаче сега, вие все пак сте човек, който прави сериозен анализ на събитията. Ето новината от Москва по повод изстрелените ракети. Украина изстреля 6 ракети срещу Брянска област. 5 бяха свалени, а 6-та е била повредена. И новината завършва така, че на военния обект, където са паднали, са предизвикали пожар, който е бил незабавно потушен. Няма жертви и разрушения. Четох тази информация. Аз се безпокоя, че този не умен вече човек, какъвто е Байден, ще даде разрешение да бъдат атакувани ядрените централи. Ние в Европа даваме ли си сметка, а там има няколко руски ядрени централи. Помним Чернобил какво става. Даваме ли си сметка какво ще стане? Аз мисля, че никой няма съмнение, че Зеленски е готов на всякакво порода си престъпление, стига да си отвоюва още малко подкрепа тук и там. Ако ние Европа не кажем стоп и не заемем своето европейското място в преговорния процес, преустановяване на военните действия и намиране на мирното решение, удара върху една ядрена централа ще съсипе Европа. Нас ни плашат сега две от държавите почват да учат гражданите си как да реагират при активни военни действия. Аз само да го кажа, Швеция и Финландия изпратиха на това своите граждани правителства, практически готови, съвети да се готови да хвърлят гражданите си във война. Българското правителство, което и да е то, трябва да каже не. Дипломация, мирни преговори, незабавно преустановяване на военните действия. Ние на времето съдихме хората за мълчали за Чернобил. Да. Ще искаме ли съд за тези, които удариха Ирак и които предизвикаха война и избиха 30 000 души в Ирак? За тези, които разсипаха Либия, искаме ли военен съд? Аз искам. Ма ние като България искаме ли? Не. Ние като Европа искаме ли? Или ние сме готови да съучастваме, стига да сме на страната на временния голям брат? Аз тази сутрин имах среща с посланник Митрофанова. Обсъждали сме няколко теми. Две от тях са категоричното отхвърляне от страна на нас като АБВ, впоследствие разбира се и на БСП Обединена левица, на този подход на американската отиваща си администрация. Един друг в същия успех нефелен старец като външния министър на Европейския съюз, той пък подкрепя още преди американската администрация да е казала да, ние сме предоставили тази възможност. И втората голяма тема е, следващата година имаме 80 години от победата на Червената армия срещу нацизма във Втората световна война. Никой не говори за тази победа, защото Европа вече е част от нацизма. Нацистка Украина е пропила всички европейски институции. Днес част от евродепутатите на крака аплодираха Зеленски. Да, той имаше... Той трябва да има трибуна,
в Европейския парламент, в Конгреса на Съединените щати, в НАТО, но той не трябва да има трибуна пред нормални граждани. Не ви ли се струва, че се търси ескалация на напрежението малко преди встъпването на Тръмп в длъжност? Ескалация на напрежението се търси от преди 7-8 години, когато започна натягането около Русия на НАТО. Да. НАТО трябва непременно Армения, НАТО трябва непременно Грузия, НАТО трябва непременно Молдова. Разбира се, тук пък Македония трябва по същия начин да обградим и Сърбия. Без да си дадем сметка, че 90-та година всички се клеха, че НАТО няма да мръдне един сантиметр. Днес тази тема някакси се подминава, така че напрежението около, срещу Русия, православието, славянството, то ескалира от години, то не е от вчера, но сега с замах го прави една отиваща си администрация на Байдън, който боя се не всички 24 часа в денонощието знае къде е и какво прави. И това е видимо от паданията му по стълбите, от ръкуванията с въздуха, от споменаването на него и съратници, които отдавна не са между живите, той да е жив и здрав, за да виждаме докъде не трябва да стига човечеството. Разбира се, тук вие имате собствена гледна точка, да, но има нещо друго. Ние всички си спомняме, които последствията, които все още не са отшумели от Чернобил. И това трябва сега да го повтаряме непрекъснато, защото част от младото поколение не си дават сметка какво значи един ядрен конфликт. Промиването на мозъци е в ход от години. Вие нали знаете, извинявайте, да, че атомната бомба над Хирошима не е хвърлена от американци? Тези внушения, да, които стават с съучастието на правителството на Япония, са потресаващи. Но да споделим и нещо друго. Уестингхаус буквално вчера обяви, да, че подновява да закупува вноса на руски иран, на руски уран, да, за своето производство. Да. Какво правим сега? Уестингхаус, ние ще ги изгоним ли от Козлодуй? За да бъдем достатъчно последователни, след като работят с руски уран. Има логика, значи, в това, ние протектираме ли руския уран, руското производство? Ние финансираме ли режима на Путин? Ако сме последователни, веднага ги гоним от Козлодуй. Или казваме, ние ще финансираме руския режим, но само през Съединените щати. Говорейки за това, че Уестингхаус подновява закупуването на руски уран, трябва да кажа, че България е изправена пред много тежка енергийна криза в два аспекта. Убеден съм, с експертите, с които се консултирах вчера, днес, те са категорични, че ако температурата падне в България дълготрайно, дни под 7-8, минус 7-8 градуса, ние сме изправени пред режим на ток. През зимата достига и до 20. Естествено. Ние, България, която гарантираше енергийната сигурност на региона, ние сме вносители на ток. И ние трябва да се сетим поименно за всички, които ни обясняваха, че не трябва да строим Белене, защото никога няма да ни трябва. Тези хора са престъпници към българската енергийна и национална сигурност. Мартин Димитров, Радан Кънев, да не ги споменавам всичките. Но много е важно да си дадем сметка, че освен с режима на тока, ние ще се сблъскаме с много по-скъпа енергия, защото ще бъдем принудени да купуваме, да введем в експлоатация другите блокове от Марица 2 и да купуваме. Тоест, хем ще бъдем подложени на режим на тока, защото няма да има и кой знае колко да купуваме, защото енергията в региона като цяло не достига, но вредните емисии, които ние плащаме, незнайно на кого, Турция не ги плаща, Сърбия не ги плаща, но ние ги плащаме, оскъпяват тока в Марица 2. Ние продължаваме да не искаме да видим, че Марица 3, американската централа, затвори и изхвърли 550 души на улицата. И затова си мълчат всички. Начало с синдикални и работодателски организации, начало с правителството. Ние не искаме да видим, че ние плащахме благодарение на престъпния договор на Иван Костов за Марица 1 и Марица 3 вредните емисии на тези две централи и поставихме в унизително отношение Марица 2. Т.е. ще имаме режим на тока, но за сметка на това ще плащаме по-скъп ток. Това е темата, с която трябва да започва и да завършва деня на това народно събрание, което като че ли седри крачки върви от първия към последния си ден. Добре, как коментирате всичко, което се случва около председателя?
Вижте, ние имаме една серия от поставени условия, без да се води диалог. Единствената парламентарна група и политическа формация, която води разумен диалог от гледна точка на обществения и националния интерес, беше БСП Обединена левица. Ние се видяхме с първата политическа сила ГЕРБ, СДС, видяхме се с втората политическа сила Продължаваме промяната Демократична България. Предстоят утре срещи с Възраждане, ще поискаме среща с Има такъв народ. Да подчертая, никой не е търсил нашата група за диалог, за подкрепа на този или онзи кандидат за председател. Ние ще продължим да търсим подкрепа за доцент Киселова, защото без съмнение тя е юридическия авторитет и нравствения авторитет в това народно събрание. Човек, който е политически неангажиран и който би могъл да даде спокойствие в пленарна зала. Но когато излиза една група, за която Конституцията няма никакво значение, погазили са Конституцията, излагали са парламент, излагали са президент, излагали са целия народ, че строят завод за автомобили в Ловеч. И тези хора имат претенциите да задават дневния ред и да определят условия. Това е наглост, която просто ние, нормалните, трябва да оценим по достоинство. Когато излиза премиера Борисов и казва, аз карам България в Шенген, аз карам България в еврозоната. Ето, нали, вчера каза на брифинг, че ако го изберат, ако стане министър-председател на 12 декември, ние ще имаме поканите или ще бъдем членове. По 10 години беше министър-председател. Да. При изпълнени критерии, що не влязохме в Шенген? Защо да сме сигурни, че сега ще влезем в Шенген? Тати ще ни купи колело. Ама друг път. Значи, ние продължаваме да държим на разумния диалог. Не на диалога, който започва с рекет. Не на диалога, който започва с... Аз имам тук едни условия. Втора политическа сила, два пъти по-малко от първата, поставя въпроси, които не могат да аргументират. Така политика не се прави. Не се отказаха от кандидата си, ще подкрепят Силви Кирилов, кандидата на ИТН. Вижте, това са измамници с изключително качество. Това са измамници, за които измамата е начин на съществуване. Аз не бих искал да ги коментирам. Диалога. Затова ние от БСП Обединена левица казахме диалог. Разговаряме с всички. Да, имаше упреци, що говорим с ГЕРБ. Имаше упреци, що говорим с Продължаваме промяната Демократична България. Всички случаи ще има упреци, защо утре ще водим разговор с Възраждане. Диалога, това е парламентаризма, това е начина на правене на политика, това е инструмента, с който можем да бъдем полезни на обществото и колкото по-бързо гражданите разберат, че носителя на енергията за диалога, за компромиса в името на обществения национални интереси БСП Обединена левица, толкова по-добре за всички ни. Много интересни новини излизат сега, да. Понеже говорихме за Бойко Борисов, преди малко той е казал, че стигнахме до там, че Борис Бонев да иска да ни спасява от Васил Терзиев. Вижте, трябва да си дадем отговор на въпроса, кой гарантираше медийното време на Борис Бонев през последните 7-8 години? Не знам. Защо на предните избори той се яви сам, вместо да направи група, с която щеше да разклати ГЕРБ? И днес той тръгва отново, обслужвайки ГЕРБ, да атакува Терзиев. Аз съм се изказвал многократно, че се гордея с това, че не познавам днешния столичен кмет. Познавам изключителни кметове на София. Медоречки, Стефан Нинов. Ако щете, временния кмет Сашо Каракча. И така нататък. Но Борис Бонев да говори за справедливост и за кауза, това можем да го изслушаме търпеливо, без да го изметем. Само ние тук в България. Благодаря за отговора на този въпрос. Но какво ще кажете, как подреждате четиримата кандидати за лидерския пост в БСП, които днес видях като новина? Зафиров, виждам там и Кристиан Вигенин, виждам Борислав Гуцанов и Калоян Паргов. Аз познавам и четиримата. Да. И не е прилично
аз като външен човек да коментирам, и четиримата имат своите качества, имат своите достоинства. Не искам да ги подреждаме. Аз считам, че... За четири човека няма ли да се разсеят много... БСП трябва да вземе едно много тежко и много отговорно решение. Mm-hmm. С ясните отговори. Нужен ли е общопартиен избор? Ами ако излязат да гласуват малко хора. Да. Не е ли добре Конгреса да вземе решението и то да го вземе час по-скоро, защото ако отиваме към избори, ние се нуждаем от стабилитет и предсказуемост. Mm-hmm. Така че БСП отново е в много тежка, трудна ситуация. Като човек, чийто живот е свързан с БСП, като представител на партия, която е част от коалицията БСП, mm-hmm. Обединена левица, им желая успех от сърце, но това е преди всичко и главно техен въпрос. Аз мисля, че ние трябва да се поодучим да обясняваме на една или друга политическа сила кой трябва да е нейния лидер, кой трябва да е нейния ръководител, защото не до там скромния ми жизнен опит ме е научил да правя сериозна разлика между ръководител и лидер. Как коментирате желанието на БСП за придобиване на паметника на Бузлуджа? Защото имаше референдум в неделя. Да. Аз мисля, че тогава, когато продължаваме да решаваме съдбата на паметници... На всичко, което става в държавата... Да. Не от гледна точка на бъдещето съхранение на нашата история, да. А от гледна точка на това да рушим ли, да съхраним ли, това не е добър знак за нас. Не считам, че в момента една политическа сила трябва да носи отговорност за паметника на Бузлуджа, защото това е историческо наследство на България. Ние, българите, трябва да се... Както паметниците на антифашистите не бяха на БКП, а бяха на България, голямата част от тях поругани, унищожени, съсипани. Както ударихме паметника на Съветската армия. Ние продължаваме да не гледаме на паметниците си като на част от нашето бъдеще. Историята пренесена в нашето бъдеще. Хиляди туристи от цял свят за последната година и половина са били на Бузлуджа. Ние, българската държава, трябва да кажем, това е нашата история и ние вървим заедно с нея напред. Докато ползваме историята за налагане на разделителни линии, докато търсим ние в историята нашия вътрешен враг, българския българин, да намери да идентифицира врага българин, до тогава ние няма да можем да тръгнем напред с цялата енергия и мощ на българския народ, повтарям още веднъж, с 1343 години история. Благодаря ви. Аз ви желая ви успех. Ще ви очаквам в най-скоро време да продължим този разговор. Благодаря ви. И сега е време за реклама.